Слава на Бога! Благодарим на Бога! Ние сме се събрали тук заради Исус Христос, нали така? А, така. И цялата слава на кого ще отдаваме? А, така. Цялата слава ще отдаваме само на Господ Исус. Нека каже цялата слава на Господ Исус. Благодаря на Бога, че сме сред вас. Благодаря на пастора за поканата и за тия мили думи, които каза. А, обаче цялата слава отдаваме на Господ. Ние така ще отдаваме на Него, нали? Защото без Него не можем да сторим нищо. Без Него, нека кажем, без Бога не можем да сторим нищо. Без Бога не можем да сторим нищо. Значи, ето, аз понякога, нали, хората, като не канят, викат ме, ела тук да се помолим за този, за други и така нататък. Обаче това, което хората не си дават сметка, не си дават сметка, че аз не мога да изцелявам. И не е когато си реша да изцелявам хората, този, който изцелява е Исус. Само, че хората не го виждат. Виждат на мене, ама не виждат Святия Дух. И за да може да стане нещо, за да може да стане чудо, за да може да получиш твоето чудо, има нужда от Святия Дух да се задвижи. И сега, днес като сме събрани тук, трябва да си даваме сметка, че човек няма да може да ни помогне, а този, когото не виждаме, той ще ни помогне. Затова вярата ни трябва да бъде в Господ Исус. Разбирате ли? Много е важно така. И Господ казва така: аз съм Господ и славата си на друг няма да дам. Много голямо изкушение за всеки един служител е да си помисли, че е голяма работа. Обаче като си помислим, че сме голяма работа, изгубихме битката. Защото Библията казва за епископа да не е млад във вярата, за да не се възгордее и да не падне под същото осъждане с дявола. Значи представете си, гордостта е греха на дявола и гордостта води към присъдата, която дявола получи. И много е лесно за нас като служители малко нещо да постане си навирим носа и да си помислим, че сме голяма работа. Обаче Библията казва, че Бог се противи на горделивите. Не става въпрос, че дявол се противи. Бог се противи на онези, които се възгордяват. А Бог дава благодат само на една група хора. Смирените. Значи, ако искаш небесна Божия благодат, трябва смирение. А е много трудно, приятели. Защото в нашата природа е да се надуваме. Да се самовъзвеличаваме. И да се въздигаме сами себе си. Обаче, затова Исус каза, че Святия Дух ще прослави Исус. И Святия Дух ще свидетелства за Исус. Така че Святия Дух, който е сега на това място, иска да възвеличи Исус и да го издигне като Господ сред нас. И ако ние му позволиме, ще видим много неща. Защото Библията казва, че ако повярваш, че Христос е възкръсвал от смъртта и ако го изповядаш като Господ, ще се спасиш. А това означава, че и ще се изцелиш, и ще се освободиш. Кога? Когато вярваш и изповядваш, че Исус е Господ. И цялата Библия сочи към една личност и тази личност е Исус Христос. Затова днес искам да държите в ума си Исус. Защото ако ние мислим за човек, ще се провалим всичките. Нищо няма да може да направим.
И примерно аз, нали, хората казват, ела в моята къща да се помолиш, ела в другата къща да се помолиш, ела там да се помолиш. И аз наистина много пъти съм ходил да се моля и по болници на различни места, и по домовете. Обаче разбирам едно нещо, че силата е най-голяма в общото събрание. Едно е да отида в къщата да се помоля за човека, друго е да се помоля в църквата за човека. Така е. Съвсем различно е. За хората е все едно, нали, брат Пламен ще дойде да се помоли, обаче те не си дават сметка кой е с брат Пламен. По-важно е кой е с мене, а не дали аз ще дойда. Разбирате ли това? Някакси не може човек да го схване. Трудно се схваща с човешки мозък това. Че този, който върши нещата, сега е тука, но не съм аз. А е той. Тоест ти виждаш някой пред себе си, но не той ги върши нещата. Той е само контакта. Точката на контакт с небето. Обаче друг го върши. И сега тук на това събрание има множество ангели. Не са малко, много са. Казах много ангели. Разбираш ли? А ако отида в къщата ти, ще бъдат малко. Тук Бог е предназначил специална армия от ангели. Защото има много хора. Още преди да започне събранието, те вече са тук. Присъствието на Святия Дух. Има ангели, има херовими, които охраняват. Има изцеляващи ангели. Има освобождаващи ангели. Има пророчески ангели. Тоест има различни видове ангели. И те се намират на това място. Обаче, когато отидеш сам някъде, обикновено си с бодигардове. Няколко ангела с тебе не си смога. Разбираш? Искам да ви обясня, да видите технологията на нещата. Тук има армия, а там ще бъда с бодигардове. Става въпрос с спиритуални бодигардове, ангели. От тук ще има, от тук ще има, отзад ще има, отпред ще има. Не е да няма, но не са колкото са тука. Затова трябва да разберете сега. И сега тук всъщност има присъствие и ние трябва да знаем как да освободим силата на Бога. Как да се докоснем до Господа. Значи, Господ е тук, нали казва? Ако сте събрани в моето име, аз съм сред вас, нали така? Не казвам колко човека нарочно, защото се фащате за двама и трима. Остайте, забравете двамата трима. Запомнете в неговото име, това е важното. Сам човек не може да се събере със себе си. Значи, ако сме събрани, обаче тук важното е не да сме събрани. Много хора се събират. Въпросът е в чие име се сме събрани. Ако ние сме събрани в неговото име, той казва, аз съм сред вас. И всяка една църква по света, която се събира в името на Исус, Господ е сред хората. И той е тук сред нас. Е, да, но защо се получава един парадокс? Господ сред нас, пък понякога, като че ли Господ не действа. Така както бихме искали да го видим да действа. Що се получи така уши сред нас, пък нещо не става толкова свръхестествени неща. Защото вижте, Исус като ходеше по земята, нищо естествено не ставаше. Всичко беше свръхестествено. Върви си по водата,
все едно си ходи тук по тревата. И то по време на буря. 5,5 км. Влиза в лодката, лодката литва 5,5 км на другия бряг. Няма самолети, няма хеликоптери. С лодка и 12 ученика. От другата страна. Това не е нормално, това не е естествено. Болните се изцеляват, демони излизат, мъртви възкресяват, възкръсват. Всичко това е свръхестествено действие на Бога. И същия този Исус не се е променил никак. Библията казва, Той е същия. Той е същия. Кажи, Той е същия. Той е същия. Исус е същия. Вчера, значи това дето го четем тук, е вчера. За Бога 1000 години са като един ден вчера. Оня ден. Оня ден беше Исус тук на земята. Според Библията, според Бога. Защото за Бога 1000 години са като един ден. Тоест, Исус беше оня ден тук. Вчера, днес, сега е същия, не се е променил и forever, завинаги. С други думи, той като не се е променил, характера му не се е променил, делата му не са се променили, значи той може сега да направи същото, което ние четем тук в Евангелието. Ама какъв е ключът? Как така той е тука, чрез духа си, това е всемогъщия дух, който е създал небето, земята и всичко, което е в тях. Духът, който възкресява мъртвите, изцелява болните, освобождава вързаните, е тук на това място и на много места и в същото време ние не виждаме тия дела по този начин, по който ги е вършил Исус. По принцип, едно дете, като има нужда от изцеление и не може да се владе, е редно да бъде по-назад, за да може хората да слушат слово. От това, което говоря в момента, зависи живота на тия хора и затова трябва да се съобразявате. Иначе ще се помолим после за детето. Словото на Бога е най-важното от всичко, защото душите ви зависят от словото. Имайте го в предвид това. Затова аз държа отпред хората, да бъдат хора, които не дигат шум, могат да слушат, а като има вече шум, да е някъде по-назад, за да не се пречи. Защото една душа да се загуби за вечността е много важно. Изцелението на тялото е важно, обаче душата е много по-важна, защото е вечна. И така, значи, виждате, по какъв начин всъщност ние можем да се докоснем до Бога? Вижте, жената с кръвотечението. Имаш ли кръвотечение, жената? Болна е! И е под карантина, стои си вкъщи. Исус, дали не знае, че тя е болна и че е вкъщи? Еми, що не отиде в къщата, бе? Защо Исус не влезе в къщата? На колко хора не влезе в къщите? Нали ги вижда, че са болни? Що не отива? Защото това не е начинът, по който Бог действа. Бог не действа според нуждата. Искам това да го разберете. Целият свят е в нужда. Всеки един от вас има нужда. Но Бог не действа според нуждата, не защото няма милост, а защото имаме враг, наречен дявол. И дявола не позволява да се действа по този начин, понеже има законно право. Бог действа според вярата. Всеки път Исус казваше да ти бъде според, а не според нуждата. На една жена каза да ти бъде според желанието. Обаче преди това каза, голяма е твоята вяра, нека ти бъде според желание. Когато вярата е голяма, може да бъде според желание. Когато вярата не е голяма, ще бъде според вярата.
Така че онова, което ограничава действието на Бога, е неверие, съмнения, колебания, страхове. Ограничават Бога. Ние не му помагаме чрез вяра да действа. Ние му пречим чрез неверие. Когато вярваме, той действа безпрепятствено. Затова казва, всичко е възможно за този, който вярва. За кой? За този, който вярва. Затова, приятел, най-важното не е изцелението, не е освобождението, не е чудото, най-важното е вярата да имаш. Защото ако имаш вяра, имаш всичко. Както във физическия свят, ако имаш пари, можеш да купиш всичко, което го има в този свят. Така в духовния свят, всичко, което има Господ, може да го получиш чрез небесните пари, които са вярата. За да купиш хляб, трябва да дадеш пари. Дай три хляба. Какво трябва да дам? Пари. Нали? За да получиш чудо, трябва да дадеш небесните пари, които е вярата. Разбирате ли? Безплатно нещо няма. То е безплатно за нас, че няма да даме пари, обаче трябва да дадеш вяра. Без да дадеш вяра, не можеш да получиш. Някой каза, аз имам вяра, брат, имам вяра. Имаш. Ми ето, аз имам пари. Ама ако не ти ги дам, няма и дадеш вяра. Докато ги имаш в джоба си и докато имаш вярата в себе си, чудо няма да видиш. Вярата трябва да я дадеш. Вярата трябва да я освободиш. Вярата трябва да я задействаш. Кажи, вярата трябва да се задейства. За да дойде чудото. Вяра и действие дава чудо. Вяра и действие дава живот. Вяра и действие дава благословение. Затова се казва, че Божите обещания се наследяват чрез вяра и търпение. Вяра и търпение се наследяват Божите обещания. Хората мислят, че автоматично се получава. Господ не вижда ли? Не вижда ли моята нужда? Бе, той вижда, ама ти не виждаш. Как да го получиш? Ето, примерно, както тази жена с кръвотечението. Какъв беше случая? Тя има кръвотечение 12 години и е под карантина, стои в къщи, не излиза, защото ако излезе, ще убият с камъни. Според закона няма право, защото ще зарази хората. И си стои в къщи. Исус знае за това, но не влиза в къщата, а минава по край къщата. Какво чака той? Какво чака? Какво чака той днес тук? Чака да види вярата. Ама вижте, кажи, вярата се вижда. Вярата се вижда. Как така вярата се вижда? Вярата е дух, който е в сърцето. Вярата е слово, което е в сърцето. Е как тогава дух и слово ще го видиш? Вижда се в действие. Вижда се в думите. Примерно, някои хора, болен съм, ще умра, ще умра. Това е тая вяра. Вяра в болестите и вяра в смъртта. Ма то му естествено му идва на човека да говори, че ще умре. Естествено му идва, че ще е болен и родините и те със себе естествено го чакат да умре. Иначе казват, всичките казват, че вярват, ама казват на дума. Обаче няма го в сърцето. Няма е вярата, а само дума. Думата вяра не е вяра. Много хора идват казват, аз вярвам, брат. Вярвам, аз като го видя, го виждам, че не вярва. Само казва, че вяра. И мен ми е мъчно като го видя. Това, защото после ще каже, ми аз вярвах, па то не стана. Ма не бе, едно е да кажеш, че вярваш, друго е да вярваш. Ти можеш да кажеш, примерно, аз имам 1000 лева, обаче също време имаш 5 лева. И сега, примерно, искам да си купа, айде, 1000 са малко, да речем, повече. 5000 лева, примерно, за една по-хубава кола. Искам да си купа една хубава кола, 5000 лева, да речеме. Обаче имам 5 лева. Както едно момче в Испания, баща му се развалила колата,
Той като тате, спокойно бе, аз имам 5 евро, ще купа едно BMW. Това е детската вяра. Вярва, че с 5 лева ще купи колата. Не, не че няма пари. Има ги, ама не стигат. Затова Исус каза, те го питат, защо не можахме, защо не можахме? Той каза, поради вашето мало верие. Не, че не вярваха, вярваха. Ама малката вяра дава малък резултат. И не трябва да обвиняваме Бога, просто ми до тук сме стигнали, това е положението. Но ето жената с кръвотечението, нека да се върнем на нея. Тя трябваше да отвори вратата и да излезне от къщата, нарушавайки закона даже и рискувайки живота си, можеше да убият с камъни. Значи във вярата има риск. Ти правиш нещо и рискуваш. Ето някои са дошли отдалече. Ето има тук семейство, деца дошли чак от Виена. Сърби. Бяха в София, сега са тук. Вярата има в себе си риск. Тя рискува, излиза. И не казва на никой. На никой не казва какво има. Защото ако каже, ще убият с камъни. Според закона. Не казва дори на Исус, защото може някой да я чуе. Какво трябва да направи тази жена? Трябва да докосне Господа. Вижте, тя не чака Господ да я докосне. Тя докосна Господа. И ти ако днес активираш твоята вяра и се докоснеш до Господа, ще получиш твоето чудо. Има ли тук ключе за светлините? Някакъв. А, отзад ли са? Отзад са. Е, добре, нищо. Аз искам да покажа едно нещо, че... Е, там штрапонките на... Айде, изключете само за момент. Ето. Дай. Светлината е изключена, стига толкова. Светлините са изключени, нали? Има тъмнина. Господ каза да бъде светлина, обаче каже да е светлината. Трябва да натиснеш ключето. Я го натисни сега ключето. Трябваше да се натисне ключето. Ключето е ключа. И това ключе е вярата. Има светлина, има ток, обаче тъмно. Защо е тъмно? Защото някой трябва да натисне ключа. Някой трябва да натисне ключа и трябва да има точка на контакт. Точката на контакт може да бъде по време на молитвата, полагането на ръката. Е точка на контакт. Ти в този момент вярваш, че Господ ще те докосне, когато служителът ти положи ръка. И приемаш чудото. Точката на контакт може да бъде словото, което говоря в момента. Бог изпраща словото си, изцелява и освобождава. Ти приемаш словото с вяра и изведнъж усещаш, че си изцелен. По време на словото. Но малко хора очакват да бъдат изцелени по време на словото. Но имайте в предвид, че Святия Дух е тук навсякъде. И Божиите ангели са тук. И Божието Слово, което слушате, задейства Святия Дух. И ангелите действат. И ти можеш да получиш твоето чудо сега по време на Словото. Докато се говори. Докато Петър говореше, Святия Дух слезе на всички тях. И те почнаха да говорят на нови езици и приеха кръщение Святия Дух. Докато се говори Словото, можеш да получиш чудото си. Не е задължително полагането на ръка. Има различни начини, по които Бог действа. Но ето, например, тази жена се докосна до Исус, докосна се до Него, без да каже нито дума. Нито на Исус, нито на другите. И като се докосна до Него,
усети как в нея влиза сила. Тя се докосна до него, изведнъж електричество от Исус влезе в нейното тяло. И кръвотечението 12 години престана. Значи има електрическа сила в Исус. Тя усети като електричество. Някои хора усещат. Електрическа сила от Бога влиза в тялото ти и получаваш изцелението. В същото време Исус усети, че сила излиза от него и каза: кой се докосна до мен? И Петър каза: как? Кой се докосна? Всички се блъскат в тебе. А ти питаш кой се докосна. Ама едно е да се бутат хората. Друго е да се докоснат с вяра. Ето ти няма нужда да се буташ до Господа. Без вяра, докосни го с вяра. И днес можеш да получиш твоето чудо. Тоест, неговото присъствие и сила е тук, но има нужда само от едно късо съединение. Да се докоснеш до Бога и да получиш твоето чудо. Исус каза: истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които аз върша, и той ще ги върши. Какво е необходимо, за да вършим неговите дела? Вяра в Исус. Кажи: вяра в Исус. Вяра в Исус. Значи, който вярва в Исус, ще върши неговите дела. Не който не вярва, нали? Който вярва в него, ще върши неговите. Колкото повече вярваме в него, толкова повече от делата му ще върши. Вижте ли, ето ви един критерий. Можете да видите докъде ни е вярата. После той каза: тези знамения ще придружават вярващите в моето име. Под вярване в неговото име. Бесове ще изгонят. Които вярват в неговото име, какво ще правят? Бесове ще изгонят. Не които не вярват в неговото име. Които вярват в неговото име, какво ще правят? Ще изгонят бесовете. Не ще крещят на бесовете. Не ще дигат много шум, а ще ги изгонят. Значи може да се изгонят без много геротия. По-кротко, по-културно, по-възпитано и в същото време ефективно. С влак, и с власт, и с вяра, и с сила. Така. На болни ще полагат ръце и те какво ще стане? Ще оздравят. Обаче тези, които вярват в неговото име. Виждате ли? Не вярва в нещо си. Не вярва в някой си. Вярва в името на Исус. Вярва в самия Исус. После Исус каза: който вярва в мене, според както казва Писанието. Някой мисли, че там се казва: който вярва в мене, според както казва Писанието, реки от живия вода ще потекат от утробата му. Един вид, че Писанието все едно го е пророкувало, ама никъде няма такова нещо. Той казва: който вярва в мене, според както пише в Библията. Тоест, който вярва в Исус библейския, не Исус, който ние сме си измислили, защото всеки един си има свой Исус. Един смята, че Исус вече не гони демони на земята чрез служителите. Друг смята, че гони демони. Един смята, че Исус днеска дава на хората да се смеят. Друг смята, че не им дава да се смеят. Един смята, че Исус изцелява днес, друг смята, че Исус не изцелява днес. Един смята, че днес, че Исус иска жените да бъдат с забратки, друг смята, че Исус не иска жените да бъдат с забратки. Един смята, че Исус иска хората да си мият нозете при Господна трапеза, друг смята, че Исус не иска да се мият. И всеки си има своя си Исус. Обаче тук какво казва? Според Писанието. Истинския. Не Исус, който аз съм си изработил като идолче в ума и в сърцето. Който това не може, онова не може, слабичък Исус. Не, истински Исус. Ние трябва да познаеме, да го познаеме него в неговата пълнота. И това ни показва Библията, Писанието.
който вярва в мене, според както казват писанията, от утробата му, от вътрешността му, не отгоре казва, от тука ще потекат реки от живота. Какво означава това? Духът, който е в нас, Святият Дух, който живее в нас, действа чрез вяра в Исус. И ние трябва да освободим тази сила, дето е в нас. Знаеш ли, който е кръстен със Святия Дух, ние имаме огромна сила в себе си. Тук в утробата ми се намира. Казва, от утробата ми ще потекат реки от живота. Обаче много утроби са блокирани от неверие. Трябва да се отпишат. И много утроби са блокирани от гордост. Дойде ли гордост, затварят се кипенци. И няма. Тогава какво трябва? Трябва да напъваме със силата. Трябва да бутаме, да ръчкаме, защото няма сила. И така. На друго място Исус казва: ако пребъдвате в мене и думите ми пребъдат във вас, искайте каквото и да пожелаете, ще ви бъде. Ето ви един пример за отговорена молитва. Как да се отговори на молитвата? Ако пребъдваме в Господа, в Духа, и думите на Господа пребъдват в нашите сърца. Ето, тогава каквото и да поискаме, казваш и не дай. Ма какво трябва да пребъдваш? Какво значи да пребъдваш? Да пребъдваш, да ходиш в Духа, молитва и думите му, да размишляваш върху неговите думи, те да бъдат в тебе, в живота ти. Казва, каквото и да поискаш, ще ти го дам. После много интересно. Исус каза, който вярва в мене, делата, които аз върша, той ще ги върши. И това беше в Йоан, нека само да го видя това нещо, в Йоан 14 глава. В Йоан 14 глава, 12 стих. Каквото и да поискате в мое име, ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. Забележете, че той казва, след като говори за вяра, казва, което поискате в мое име. Значи трябва да искаме в Негово име. Да искаме в Негово име не означава просто да повтаряме постоянно в името на Исус. Дет се вика няколко пъти, като го кажеш, един път да го кажеш, върши работа, стига да вярваш. Нали? И тук, между другото, в 16 стих има един много интересен пасаж, в който Исус казва следното. В този ден, и днес го видях този стих, аз за това ще го прочета, защото го видях в Цариградския превод. Защото тук се казва в този ден... Не е това. Ето тук е, да. 23 стих. Йоан 16:23. И в този ден няма да ме питате за нищо. Така казват почти всички преводи. В този ден няма да ме питате за нищо. И аз бях сигурен, че това не е верно. Сигурен бях, че тук се казва, и в този ден няма да ми искате нищо. И днес го видях в Цариградската библия, защото тя е по-верен превод от тия новите. Значи колкото по-назад са библии, толкова по-верни са. Така, в този ден няма да ми искате нищо, истина ви казвам, ако поискате нещо от Отца, виждате ли какво казвам? Същото нещо. В този ден, кой ден? Днес. Няма да ми искате нищо, каза Исус. Но каквото поискате от Отец, в мое име, той ще ви го даде. И казва, за да бъде радостта ви пълна. Забележете нещо. Нашите молитви, знаете ли кой е извора на живота? Извора на живота не е Святия Дух. Святия Дух е духът на живота. Извора на живота не е Исус. Исус е живота. Извора на живота е Бог Отец. Живота извира от Бог Отец. Исус идва от Него. Чрез лата на Отца. И идва до нас чрез Святия Дух. Така че, за да може нещо да стане днес, е необходимо да действа и Бог Отец, и Бог Син, и Бог Святия Дух. Ако ние пренебрегнем един от троицата, няма да стане.
Ето, примерно, има църкви, които вярват в Бог Отец, вярват в Исус Христос, обаче пренебрегват Святия Дух. Няма сила. Защо? Защото вярват в Отец, окей, идва, дада чрезвен, в името на Исус, идва, обаче като дойде до Святия Дух и като не вярват в Неговото действие, а Святия Дух е тук на земята. Кажи, Святия Дух е на земята. Отец и Син са на небесата. Така че, слиза от небесата и като дойде тук този, който трябва да ти го даде. Този, който трябва да ти да го разпредели, е Святия Дух. А ако ние го огорчим Него или го отхвърлим Него или не вярваме в Него, има пример от църкви, които не вярват в Святия Дух, че е личност. Ме някои вярват, че това е просто някаква сила или някакво влияние. Поради това не могат да получат. Да. Да, значи даровете, всеки добър и съвършен дар идва от Отца на светлините. Отца на светлините. По когото няма изменение, нито сянка на промяна. И в Ефесяни 2 глава 18 стих се казва, че ние получаваме от Отца чрез Сина в Духа. Кажи от Отца, от Отца чрез Сина, чрез Сина в Духа. Така че трябва да очакваме от Отец и молитвата трябва да е главно отправена към Отец. Не, че не може да бъде отправена молитвата към Исус, много пъти се молим. Не, че не може да се обърне с молитва към Святия Дух и да общува с Него, да. Но трябва да си дадете сметка, че дори самия Исус каза, Отец е по-голям от мене. И някой ще каже, ми значи Исус е по-малък от Отец. Не, Исус не е по-малък. Отец е по-голям. Това не е като математиката. Исус не може да бъде малък. Той изобщо за Него такова нещо не може да се каже. Исус е велик. Той е Сина на Бога. Той е Господ. Той е велик. Но Отец е по-голям от Него. Ние изобщо не може да си представим какво е да може да се докоснеш до Духа и какво е един ден, като влезем в небесното присъствие горе, да се срещнем лице с лице с Исус. Ами какво е да видим лицето на Отца? Искам да завърша с това. Да видите в 1 Йоан 5 глава относно молитвата. Как можем да получаваме от Бога в молитва? Ето Исус каза, ако вярваме, ще получим. Ако пребъдваме, ако вярваме в името на Исус. И тук вижте в 1 Йоан 5 глава 14-15 стих. Искам да го чуете това. И тук казва Исус, и увереността, кажи увереност. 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 Кажи на съседа си, уверен ли си? Уверен ли си? Или се съмняваш? Искам да видите думите. Увереността, която имаме спрямо Него, спрямо Исус. Значи увереността спрямо Исус. Значи какво имаме спрямо Исус? Увереност. Кажи, аз имам увереност към Исус. Не съмнение, увереност. Така. И увереността, която имаме спрямо Него е това, че ако просим нещо, по Неговата воля Той ни слуша. Каза, ако просим нещо по Неговата воля, знаете ли хората как ги тълкуват тия неща? Ами ще се моля молитвата, ако е волята ти, Господи. Това не го пише тук. Не се казва, ако е волята ти, Господи, тук в този пасаж. Ако е волята ти, Господи, означава, ако трябва да умреш за Господа, нали, има днес хора, които режат глави за Господа, за вяра в Господа. Ако трябва да умреш за Господа, кажеш, Господи, ако е волята ти да умреш, умре. Т.е. даваш си живота за Господа.
Това значи, ако е волята ти. Исус каза, ако е възможно да ме отмине тая чаша, но не моята воля, а твоето. Ето това е молитва на посвещение. А не когато застанеш молитва да искаш, примерно нещо като изцеление, освобождение, като спасение. Тук не става въпрос така. Има различни молитви. Обаче хората си ги възприемат така. Значи, това увереността, която имаме спрямо Него, е, че като просим или като искаме нещо по Неговата воля, Той ни слуша. Това знаете ли какво означава? Това означава, че преди да застанеш молитва, трябва да знаеш каква е волята. Кажи на съседа си, преди да застанеш на молитва, трябва да знаеш Божията воля. Иначе как ще се молиш с вяра, а? Затова толкова проблеми има, защото хората застават с молитва и не знаят волята на Бога. Като не знае волята, не знае, не може и да вярва. Как ще вярваш, като не знаеш волята на Бога? Сега, примерно, човек е болен от рак, сега ще се моли, бе. А ако е твоята воля, Господи? Значи, това е молитва на вяра ли е това? Не. Значи, ако, като има каква вяра има в това? Виждате ли, ти трябва да застанеш и да знаеш, според писанията, волята на Бога каква е. Ако ти не знаеш волята, защото има много хора, идват за време, да видим, сега ще ходим при ходжета, после ще идим при врачката и накрая, ако не стане, при брат Пламен ще идем. Нали? Значи брат Пламен не е като една врачка го гледа. Отем на къде бяхме и ми каза, абе, пастор, не мога ли така да му побавиш на детенцето, вика? Разбирате ли докъде сме докарали? Невежество. Божи служител ще бая. Значи ние трябва да знаем каква е волята на Бога. Каква е волята на Бога по отношение на изцелението? Каква е волята на Бога? В Неговите рани ние сме? Какво значи това? В какво време е това? В минало време, свършено. Минало свършено време, т.е. преди 2000 години на кръста ние, Бог ни е дал нашето изцеление. Т.е. то вече е дадено. Значи цената е платена. Нали цената е платена? Колко от цената за греховете ни е платена? 100%. Колко от цената за болестите е платена? 100%. Значи цената е платена. И ти, примерно, те канат да речеме, то нямаме такива неща тук. Много, ама примерно на запад да речеме ресторанта и куверт, нали? Някой ти платил куверта и ти си взимаш там билече или какво и си отиваш в ресторанта да си хапнеш. Защото ти е платена, сметката ти е платена, отиваш и ядеш колко си искаш, нали? Отиваш да се нахраниш. И ти е даден куверт. И ти започваш да питаш, ама дали е волята на този човек, дето ми е дал билета, дали е неговата воля да ида да се наяма? Ами я да разбереме. Плати ли той билета? Плати го. И ти какво питаш? Дали е волята ми? Той за какво го плати? За си го носиш в джоба ли? Ми за да отиш се нахраниш, бе? Дали е волята на Бога да бъдем изцелени? Ма той не само е неговата воля, ми той вече ни го подари. Кажи, изцелението е подарък. Изцелението е подарък. Изцелението е незаслужен подарък. Изцелението е незаслужен подарък. Както и спасението е незаслужен подарък. Тоест, ти получаваш подарък. Ето, аз, например, сестрата, подарявам ти тази Библия. Подарявам ти, обаче тя, моля ти се, бе, Пламене, дай ми Библия, бе, искам, много имам нужда, бе, земия, бе. Абе, моля ти се, бе, не писаш колко имам нужда от Библия, бе, не мога, нямам какво да чета, разбери ме. Абе, взимай Библията, абе, моля ти се, бе, защо не искаш? Явно Пламен иска да ми даде Библията, бе, взими Библията, бе. Разбираш, какво трябва да направи? Това трябва да направи. Взимай. Някои от вас се молят, ама не вярват. Какво значи да вярваш? Да приемеш. Кажи да приемеш. Да приемеш.
Кажи на съседа си да приемеш. Тази вечер да приемеш. Цената е платена. Кръвта на Исуса. За прошка на грехове. За изцеление на болести. Цената е платена. И трябва да си го вземеш. Свършим това нещо. Сега то не може съвсем без слово, приятели. Трябва да кажа, защото хората искат молитва, чакат молитвата, ама вярата идва. Кажи, вярата идва. Кажи, идва и вяро! Вярата идва! Идва, идва! Ама как идва? Чрез слушане, кажи чрез слушане. Питай със себе си, ти слушаш ли? И какво слушаш? Телефона ли гледаш? А? И какво казва? Значи, ако просим нещо по неговата воля, той ни слуша. Значи сега, примерно, ако застанеш и кажеш, е Господи, сега искам да отида в една банка там, да... Да обера, примерно. Моля те да ми дадеш благодат, после ще дам десятък, Господи. Сега. Кажете ми след това Божията воля ли? Кажеш ми пастора, пасторе, дали ще е Божията воля да обера банките, ще дам десятък църкви. Той каже, Божията воля е, ти бе. Защото той иска пастора, примерно има нужда сега. Не, не този пастор. Няма слушате хората, ей! Или примерно, еми пасторе, сега виж има една сестра в църквата, тъй ме гледа в очите. А моята жена, като се прибира, ми се кара. Явно съм объркал жената. Нали? Късно, братко! Късно, братко! Да си мислил преди това. Ама преди това нямаше глава, като мислиш, нали? Така че, не може сега, Господи, дай ми тази сестра за жена. Аз съм се объркал, не може такова нещо. Библията казва, един мъж, една жена, разбирате? Ето, затова тук ти казва да просиш по неговата воля. Волята му е ясна. Колкото и да молиш Бога да ти даде друга жена, няма ти даде той. Може дяволът ти я докара, обаче Бог няма ти я даде. И колкото и да молиш Бога, няма ти помогне да направиш обир на банката, защото не е Божията воля се краде. Казва Библията, не кради, нали? Е, това е. Сега има хора, които крадат, ама те се отговарят. И, вижте какво каза по-нататък. И ако знаем, че ни слуша, вижте какво каза, ако знаем, значи първо имаме увереност. Увереността е, че той ни слуша. И ако знаем, значи вече не само сме уверени, ми знаем, че той ни слуша. Знаеш какво е това? Това е по-силно от вяра. Той казва, ако знаем, че той ни слуша, за каквото и да попросим, знаем, че получаваме това, което сме просили от него. С други думи, вижте колко убедително слово говори Йоан. Увереността ни спрямо Исус е тази, че каквото и да попросим според неговата воля, той ни слуша. И ако знаем, че той ни слуша, знаем, че получаваме кога? Сега, кажи сега. Сега получаваме. Оня ден на службата една сестра дойде, Господ я изцелява. Изцелява, нещо имаше дископатии. Изцелява и аз викам, какво става с тебе? Аз вярвам, че Господ ще ме изцели. Викам, сестра, какво вярваш, бе? Той вече те изцели, ти вярваш, че в бъдеще, че ще тяло те изцели. И аз се развижива, ако каза си, че е изцелена. Ма викам, какви са тия неща, вярвате се в бъдещето? Разберете, Бог не действа в бъдещето. Кажи, Бог не действа в бъдещето. Бог действа сега. Кажи now. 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 Ahora. Ahora. Сега. Сега. Бог действа сега. Вярата действа сега. Така че ти сега получаваш. Не чакаш бъдеще време. Надеждата е за бъдещето, обаче вярата е за настоящето. И Бог казва, сега да вярваме, че получаваме.
Затова ви окуражавам, приятели, защото тук е присъствието на Святия Дух сред вас. Той е третото лице на Бога. Той е подобен на Исус. Исус като си отиваше, каза: аз си заминавам на своите ученици, но няма да ви оставя сираци. Ще ви изпратя друг като мене. Друг като мене. Ще ви пратя друг като мене, за да бъде с вас завинаги. Така че този друг като Исус е Святи Дух. И това е равносилно на Исус с нас. Емануил, кажи Емануил. Емануил. Бог с мен. Бог с мен. Кажи Бог е с мен. Бог е с мен. Бог е с нас. Бог е с нас. Бог е тук. Бог е тук. Благодарим ти, Боже. И сега, преди да продължим нататък, Исус каза: обаче, ако вие не прощавате на другите, Отец ви няма да ви прости. А грехът е дистанция с Бога. Грехът е преграда между нас и Бога. Грехът блокира Божието действие в живота ви. Значи някои хора имат блокаж в живота си и се въртат на едно място като мухи без глави, понеже не са простили. Губиш много, като не простиш. Ти губиш. Затова, ако искаме Божията благодат да действа, трябва да простим, защото казва: ако не простиш, няма да ти се прости. Ако простиш, ще ти се прости. Тоест зависи от нас. Кажи: зависи от мен. Зависи от мен. Дали Бог ще ви прости. Дали Бог ще ви прости. И ако Бог ти прости греха, какво ще стане? Бог ще ти изцели болестта. Защото Исус каза на парализирания: парализирания го смъкнаха от покрива. Пред Исус. Исус погледна, не видя разрушен покрив. Сега, пасторе, ако вземете и съборим покрива, тук е тъпо новата църква. Застрахована ли е поне? Няма. Значи, събаряме покрива, слагаме един човек на носилка тук и пастир направо. Обаче Исус не видя съборен покрив, той видя вяра. Те с вяра се бориха покрива. Само че тук никой няма събаря църквата. Пастир ще кажа: ти ги научи. Пуснаха го. Исус видя вярата им. Какво видя? Видя действието. Видя това действие. Рисковано беше парализиран да го пуснеш отгоре, да не падне на врата си и чупи главата. И каза: синко! И всички очакват да каже: бъди изцелен! Той каза: прощавате си греховете. И те га: ние дойдохме за изцеление, той за грехове ни говори тук. И някой от вас са така. Обаче Исус каза: не. Стани, вдигни постелката си и ходи. Какво значи това? Той каза: тази парализа, този човек е парализиран и лежи на легло поради греха си. А някои лежат на легло поради греха на родителите. Обаче каза: този човек лежи поради греха си и аз му прощавам греха поради вярата. И следователно го изцелявам от болестта. И го изцели и му каза: стани, вдигни постелката си и ходи. И аз искам днес да ви кажа, че преди да получиш твоето чудо, трябва да се покаеш за греховете си. И да приемеш Исус Христос за твой Господ и Спасител. Така че тук, ако има някой, който никога не е приемал Исус за свой Господ и Спасител, и никога не се е покаивал наистина, да се покаеш означава... Да, заповядай, сестра, заповядай. Да се покаеш означава... Заповядайте, тези, които не са се покаяли, не са повярвали, не са приели Исуса Христа да идват отпред. Да се покаеш означава да изповядаш, да признаеш греха си пред Господа и да го останеш.
които не са приемали Исус Христос за свой Господ и Спасител, ето го отпред делата. Днес е ден за спасение. Алелуя! Днес е ден за покаяние. Елате да приемете Господа. А, така, гледайте към мен. Към мен се обърнете, гледайте. Сега първо спасението на душата. И ще ви моля да се молите. Кажи, Боже, прости на мене грешника. Всичките ми грехове. Прости ми неверието. Прости ми бунта. Спаси душата ми. Аз се покаявам днес за греховете си. И приемам Исус Христос за мой Господ и мой Спасител. Вярвам, че Исус е Синът на Бога. Вярвам, че Той е единственият път към Бога. Аз се отричам от всяка лъжлива религия, всеки лъжлив Бог, всеки лъжлив път. В името на Исус. Исус е пътя. Истината и живота. Господи Исусе, смили се за мен. Спаси душата ми. Дай ми вечен живот. Аз се предавам днес. В Твоите ръце. И съм Твой. Направи ме нов човек. Изпълни ме със Святия Дух. И ми дай сила. Да ти бъда верен за винаги. Благодаря ти. Амин. Слава на Бога. Бъдете благословени, скъпи душици. Божията благодат да бъде върху вас. Три неща са много важни като за начало. Номер едно, да изучавате Библията всеки ден. Номер две, да се молите на Бога в името на Исус всеки ден. И трето, да станете част от църква, където да се учите и да служите. Така че... Да. Виж как Господ те освобождава. Излиза от тебе, излиза. Депресия вън. Вън. Самоубийство вън. Разрушение вън. Смърт вън. В името на Исус. Ей, сега, примерно, сестрата има нужда. Обаче аз нещо не съм направил. Господ го направи нещо да съм направил. Виждате ли? Виж как Господ е до Господ и те освобождава вече. Някой ще каже, искам и аз. Чакай. Тези, които Господ ги докосне. Ето сега, примерно, виж сега се страниш. Та тези три неща. Едното е да се изучава Библията всеки ден. Второто да се молим на Бога всеки ден. И третото нещо е да станем част от църква, която се проповядва Библията, разбира се, не само на други църква, където да се учим и да служим на Бога всеки ден. Слава на Бога! Брат, и тебе ти тук си го знаеш? Просто сказка. Сестра, как си ти? А ти свободна в името на Твоя имена, сестра? Депресия. Сега ти си с депресия. Те е друга сестра, още такова. Всички с депресии да напусне депресията в името на Исус. Нека кажа депресията вън! Депресия вън! В името на... А, така. Депресия вън! В името на Исус. Това е дух. Депресията е дух. Излез без надежност, вина, самоотраза,
Нека не излезе. Нека не много шум излезе от нея вън. Сега. В името на Исус. Сега. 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 Огън е на Святия Дух върху тебе. Курбаши калабати. Слава Бога. Слава Бога. Сега. Сега искам да го питам, има ли хора, които са оставили Господа и искат да се върнат при Господа? Да си дигнат ръката. Ти. Ти си оставил Господа. Що го оставяш? Да се върнеш при Господа. Има ли други да си дигнат ръката? На тези, които се молят, вратата отваряме и излизат и няма да се връщате пак отново. Да знаете. Господ те изцелява и те приема и те обича. Даже вратата трябва да кошмари вън, страх вън, ти не повеш. Добре, тези, които искат да се върнат при Господа, вдигнете ръцете, понеже няма място. Така както сте на това място, ще се молите. А така както сте си на местата, ще се молите, защото няма как да дойдете отпред. Нека кажем, Боже, прости ми. Боже, прости ми изневярата. Прости моята невярност и моя бунт. Измий ме със святата кръв. Приеми ме, Господи. Спаси душата ми. Дай ми сила да ти бъда верен завинаги. Аз се връщам при теб и се връщам в църквата. В името на Исус. Амин. Нека пляскаме на Господа, слава на Бога. Сега ви може да се седете по местата. Седете си по местата. Точно така. Да. Да, седете си по местата. Сега ще започнем. Добре. Сега, тук има освобождение, придружено с вътрешно изцеление. Може? За Христовата благодат. Отвори прозорците небесни. Отвори небесните врати. И излей Твоята благодат. И Твоята милост. В името на Исус. Връзвам дявола. Връзвам демоните. Връзвам началствата. В името на Исус. Господи, изпрати ангелите си. Изцеляващи ангели. Освобождаващи ангели. Ангели на откровение. Изпрати ги, Господи. Изпълни ни със Святия Дух. Аз ти благодаря за кръвта на Исус. Чрез Христовата кръв. Аз съм изкупен. От властта на Сатана. Аз съм изкупен. От властта на Сатана. Чрез кръвта на Исус. Аз съм изкупен. От силата на дявола. Чрез кръвта на Исуса. Аз съм изкупен. И ти благодаря за това. Чрез кръвта на Исус. Греховете ми са простени. Благодаря ти, Господи. Чрез кръвта на Исус. Греховете ми са простени. Чрез кръвта на Исус. Аз съм оправдан. Благодаря ти, Господи. В името на Исус. Приемам прощение. И оправдание. В името на Исус. Приемам прошка. И оправдание. Сега прощавам. На всеки човек, който ме е наранил. В името на Исус.
Прощавам. Прощавам. И можеш да кажеш името на този, на който прощаваш. Прощавам. На тези, които са ме наранили. Съпруга, например, съпругата, тъща, свекърва, снаха. Прощаваш. В името на Исус кажи прощавам. На всеки, който ме е наранил. В името на Исуса Христа. Прощавам. Прости и ти на мене, Господи. Измий ме. Очисти ме от греховете ми. Аз се покаявам за греховете си. Изповядвам греховете си. Прости ми, Боже. В името на Исуса. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от дявола. От всеки завет с дявола. Аз се отричам и ги разрушавам. Всеки завет с дявола. В моя дом, в моя род, да бъде разрушен в името. Отричам се и разрушавам. В името на Исус. Аз се отричам и от всяко проклятие. Христос ме изкупи от проклятието на закона. Всяко наследствено проклятие в моя живот да бъде разрушено чрез кръвта на Исус. По майчина линия, по машина линия, проклятията да бъдат разрушени. В името на Исус. Проклятия на болести. Проклятия на немощи. Да бъдат разрушени. В името на Исуса. Да бъдат разрушени. Отричам се и разрушавам. Всяка клетва. Магия. Направена срещу дома ми. Всяко чародейство. Направено в дома ми. И срещу дома ми. Да бъде разрушено. В името на Исуса. Да бъде разрушено. В името на Исус. В името на Исус. Чародейства. Магии. Клетви. Бъдете разрушени. В името на Исус Христос от Назарет. Разрушаваме. Хомота на парализата. Парализата да бъде разрушена в името на Исус. Разрушаваме проклятие на парализа. В името на Исус Христос от Назарет. Благодарим ти, Боже. Роден ли е глухоня? Да. Ма така е роден? Да, така. Ма не е от антибиоти си? Не. Ама нищо не чува. Не. Нищо не чува. Ето има малко, значи не е вероятно. В името на Исус това проклятие на глухота да бъде разрушено в твоите уши. В името на Исус да бъде разрушено това проклятие на глухота чрез кръвта на Исус. Да бъде разрушено това проклятие на глухота в името на Исус. Да бъде разрушено чрез кръвта на Исус. Ние връзваме този дух. Дух на глухота и заповядваме вън от него. Вън! Вън от уши! Глухота вън! Глухота вън! Вън! И излез от него вън! Излез от него вън! Прочуй!
Добре, чек. Хора, всички сме брати и сестри, молете се за този човек, бе. Това не е представление, не е смена, пята, не е смена. Молете се, бе, на всички се молят. Проверите, че е какво човек. Е, Джун! Слави! Слава на нашия Бог! Слава на нашия Бог! Запускам другото ухо. Слава на Бога. Чакай сега да видим още. Ма. Да видим. Слава на Бога. Да, какво да кажем? Слава на Бога. Чуваш, нали? Не е чувал така, нали? Къде беше жена? Жена, я била да кажеш някоя дума сега. Стана ли нещо, не стана ли? Да, стана. Какво стана? Чува да. Той чува. Чува? Да. А преди? Не чуваш. А сега? Чувам. На кого да отдадем слава? На Бога. Слава на Бога. Я чакай, искам да направим едно нещо. Брате, кормици на инструментите. Искам да пуснеш. Искам да пуснеш някаква бледна там. Да видим дали ще чуе нещо. Служи някакви тъпани. Чувай музика! А сега, няма да играш пичец, ей! Та не тъй къста по пичец, бе! Слава е небески! Добре, те! Идете да лекар да му направят изследване колко процента чува. И ми предете после да видя колко процента чува. Мятай, сестра, виж какво става. Още не съм е докоснал и вече глеко става. Ето, има хора, трябва първо да се молим за тези. Иди ли там да се помоля? Иди ръце си. Паде го. Видето на Исуса. Какво ти има на тебе? Краката му удариха от COVID-а, бъде дух. Какво? От COVID краката му удариха. От COVID-а. От COVID-а. От COVID-а. От COVID-а. От COVID-а. И краката какво не от COVID краката да, спостана? От член сте не ги чувствам. А, не ги чувстваш? Да, не ги чувствам. Не си чувстваш краката? А когато четех молитвите, изтръпнах цялата. Я седни там. Ела. Не, остави. Сестрата не може да ходи направо. От COVID-а. Вярваш ли, от COVID-а? В името на Исус, гледай този крак как пораса, гледай. Тие двата стоят да седат постоянно. В името на Исус, този крак пораса с 2 см. Да. Блокаж, вън, блокажа, вън. Ковид, вън. Ковид, вън. В името на Исус. В името на Исус. Вън от нея. Паралиса, вън. Вън! Вън от нея! Разрушение, вън! Разрушение, вън! Вън! Излиза от нея! Излиза от нея, нищо стоето стоето! Вън от нея! Вън от нея в името на Исуса! Излиза! Сестра Господ те изцелява! Сега се страда, ще може да ходи вече. Името ми, чакай, излиза в момента. Вън от нея, излиза и ми се връща. Излиза. Вън от нея. Вън.
Вън! Няма се задушиш, не бой се. Вън от нея! Вън! И името на Исус, дух на немощ и болест. Това е COVID. COVID, да. Вън! COVID, точно! Вън! COVID, вън! COVID, вън! Ого, чак, очите се изкликаха. Вън от нея! В името на Исус Христос. Сестра, приеми твоето изцеление в мощното име на Исус. Боже, ама аз не съм Божи. Дъпете са стола. Пазете се от там сега. Дъпете се. Няма да ми сега. Вижте сега какво става. Алелуя! Тя съм Оходи. Хайде, часа не ги кере. Това не обясни Роман, не съм сега? Не. Международен език, да я учиш. Как си, сестра? Кажи как си? Когато започнах да молите, да четете, аз така рисувам. Шико, шико е! И тя така ми изтръпна в тресене. Изобщо не чувах нищо, само вашите пръвме. Нямах сили. А сега и жлъчката ми мина. Къде е жлъчката, част е? И болеше ли това? Да, много ме болеше. А сам нямам нищо. Имах болест. Сам нямам нищо. А ковида къде? Ковида в шланците. И къде са? Е, сега не знам къде. Я, дигай краката да ви. Нямаше сила къде. Няма нищо, няма. Дай да тичаме. Пази се. Пази се, хайде. Има баба, има баба. Хайде, бабче. Слава на Бога. Да ме благослови, кажи го да ме благослови. Ей, това е прием и слава на Бога. И аз искам да ме благослови. И да се молиш за мене, и всеки ден да се молиш за една минута. Само по една. Всеки, който получи изцеление, се моли за мене и да ме благослови. Слава на Бога, че е зависимо от Бога. Сега добре ли си, сестра? Да, всичко изтръпва и се чувствам добре. Да. Изтръпнала ли си? Изтръпнала съм цялата и краката ми треперят. Студено ми тресваме, обаче чувствам как бяга нещо от мен. Не ми бяга, то си отиде. Алелуя! Няма нищо да се става, те заминаха. Демоните заминаха. Искаш ли ги демоните? Не! Не! Слава на Бога! Кажи, кажи, Господи Исусе, не искам демони, искам Святия Дух. Айде, бъди благословена и здрава. В името на Исус, прешените и дисковете да бъдат изцелени. В името на Исус, Той е дух, дето е в гръбнака. Виж какво става. Много от нея! Значи е разрушение прешени, защото има дух в гръбнака. Виждате ли как се движи? Вън! Излез от нейния гръбначен стълб, тази звяда излез от гръбнака и... В името на Исус. Вън! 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 Вън от нея! Вън! Кой? Вън от нея! Вън от гръбнака! Вън! Вън от прешените! Вън от дискове! Още малко! Разрушение излез! Вън! Вставай, разреши се сега. Разреши се, сестра, разреши гръмнака. Точно така, точно така. Дига ръцете нагоре. Разреши гръмнака. Не търся. Освободен. Освободен на Божия Исус. Благодаря. Сестра, я се обеметим, къде ли можеш и друг? Ето, той се помоли за жената. Може да правиш. А, така, вдигайте ли. Свободни, свободни. Я се приятел книга да ви може да ви предиш. Преди може ли да гледаш? Сега да. Вдигни ръце към Господа. Ето за мен. Свободни ми са ръцете си. Боже, благодаря. И какво ти имаше? Разрушени, прешлени. Разрушени, прешлени. Разрушени, да. И сега не са ли разрушени? Тюнето разрушени. Сега не. Слава на Бога. Нямам болка, нямам нищо. Благодаря. Значи разрушените, прешлени, изцелени, прешлени. Слава на Исус.